Викам да му вземем витамини, както викам огледал, как ги обвърна, викам и отпечатък. Нищо му няма на Чочи, той е здрав. Целият въпрос е да си вземе изпитите. Момиченцето, ако остане така, че да е с нея, то пък е много симпатично. Викам, тя храна ли са, тя вика като него, по толкова. Тогава викам, не очаквай той много да яде. На млади години човек не обича да яде. После вземе се разяде, че не дебелее, друга трагедия. Тя майка си не е спомням за мама така, брат снимка, мама му и му пише и брат ми отговаря, който ви е видял, той е Божи. Ние там оплакали,